Здравейте! Ще ви покажем с моя асистент Кирил едни от най-ефективните упражнения за бицепс, мускул, който всеки фитнес ентусиаст иска да му бъде добре развит. Ще се спреме на упражненията, които са най-ефективни според мен. Това е сгъване с прав лоз от стоеж. Едно базово упражнение, което изгражда както масата в мускула, така съответно може да се използва при определена техника на вдигане и когато правите изчистване или релеф на съответната мускулна група. Първо най-важно е позицията, в която ще застанете, както и в другите епизоди съм подчертавал. Позицията трябва да е стабилна, центъра на тежестта да е разположен точно под вас, да нямате колебания, когато поемете тежестта и да може да се фокусирате върху мускула, който ще работи. Разкрачката е на ширината на раменете, ръцете стоят покрай тялото. Може да използвате два вида захват. Прониран палеца е отдолу под лоста, тогава се натоварва по-активно и външната част на бицепса, което работи по-добре за неговото оформяне. При този хват съответно работата тежест ще бъде по-малка, но пък изолацията в мускула ще е по-голяма и ще може да се постигне по-добро натоварване. Движението трябва да е контролирано, с съпровождащата фаза също да е под контрол, както и при усилие сгъване на бицепса да се извършва също на пълен контрол към тежестта. Следващото упражнение от трите препоръчани от мен упражнения за бицепс, които считам за най-ефективни, е хамър сгъване или чуково сгъване с дъмбели. Хватът е прониран, така че дланите сочат към нас. Съответно може да го изпълняваме едновременно с сгъване на двете ръце или по-отделно сгъваме първо с едната и след това с другата. Гърдите леко изпъчени винаги, както и при предното упражнение, забравих да спомена. Изпъчвайте гърдите, когато работите почти във всички упражнения, така ще създадете една стабилност в стойката, гръбначният ви стълб ще бъде в права линия, позицията ще е стабилна и няма да има предпоставки за травми. Повторенията, както и за предното упражнение, ако гоните изчистване и релеф, трябва да бъдат над 10, между 10 и 20. Обикновено добър брой с подходяща тежест е около 15 до 20 повторения. Ако съответно работите за изграждане на мускулна маса, повторенията може да се занижат за сметка на увеличение на работната тежест. Дишате равномерно, при усилие, т.е. при повдигане на тежестта, издишвате в горната част, поемате въздух в долната негативната съпровождащата част. Може съответно да работите и приоритетно с едната ръка, само с едната правите определения брой повторения, след това продължавате с другата ръка съответния брой повторения. Почивките между самите подходи, самите серии, тъй като ръцете са малък мускул, както вече казах, при малките мускули трябва да се почива по-кратко. Когато гоните мускулна маса, почивките са до 1 минута, максимум минута и половина, в зависимост от това каква работна тежест сте използвали, докато се успокои пулса. Когато съответно наблягате на релеф и дефиниция, почивките ги скъсявате до 30-40 секунди. Следващото упражнение от тренировката ни за бицепс е концентрирано сгъване от седеж с опора на ръката в коляното. Отново същите правила важат. Движението в китката да няма, в рамената става също. Забележете опорната ръка, тя трябва да е с леко обрано напрежение в лаката и да е изправена. Гърдите отново леко изпъчени, за да може усилието в бицепса да бъде максимално. Тук една малка забележка. Когато повдигате нагоре тежестта, в горната част котрето трябва да мине над палеца. Имате една лека пронация в китката, което засилва напрежението в външната част на бицепса или така наречените върхове на бицепса. По този начин се натоварват по-добре. Съвсем леко движение, така че да направите по-пълна контракция в мускула.
Самото упражнение, както и предходните две, може да се изпълнява и от различни позиции. Вариант на упражнението е да се изпълнява от стоеж с ръката, която е свободно разположена под вас и по същия начин сгъвате концентрично. При тези упражнения за малките мускулни групи не използвайте прекалено много инерция. Допустим е съвсем лек читинг в края на самата серия, когато сте уморени, за да довършите самите бройки или самата серия, но за не повече от 1-2 повторения. Работете контролирано, усещайте мускула през цялото време на движението и така резултатите ви ще бъдат по-добри.